Здравейте и добре дошли в четвъртата лекция по връзки с обществеността, в която говоря как можете да създадете цяла реалност. Не просто бизнес или бранд, а цялостна реалност. И в тази лекция ще си говорим за медиите. Защо медиите са всъщност един от основните инструменти на PR или Public Relations. Всъщност медиите имат две функции. Започваме пак с функциите. Първата функция е информативна. Втората функция е това, че те могат да се използват като инструмент за влияние. И през вековете различните видове медии са били използвани не просто за да се информират хората, а за да се стигне по някакъв начин до тяхното съзнание, за да им се влияе по определен начин. Сега няма да навлизам в различните начини, по които се влияе в тази лекция, защото този курс е малко по-кратък и говоря за основните неща. Но тук бих искала да кажа, че не е хубаво да се избягват медиите, особено ако сте бизнес собственик. Медиите всъщност дори и да нямате като цел да стигнете до тях, хубаво е да се познава тяхната логика. Хубаво е да се знае какво всъщност представляват медиите, каква е тяхната природа и по какъв начин разсъждават журналистите и други хора, които са свързани с тези медии. Защото много бизнес собственици и някакъв вид професионалисти казват: добре, аз трябва да отида, искам да ме дават по телевизията. Аз искам да стигна до медиите. Но когато им задам въпроса защо, не могат да отговорят. Защото според мен повечето хора, това, което е наблюдение, говоря за мое мнение, но това е всъщност и мое наблюдение, повечето хора, ако искат да стигнат до медиите, ако искат да присъстват в медийното пространство, те си мислят по какъв начин ще представят себе си, по какъв начин ще представят своя бизнес и своя продукт, как ще се изрекламират, по какъв начин хората ще разберат за тях. Но медията има съвсем друга логика. И медията започва оттам какво е интересно за зрителите и за по-голямата част от хората, за обществото, за масите и така нататък. Какво е на дневен ред от гледна точка на това какво е интересно. Тоест, когато вие кажете: да, обаче аз имам един прекрасен продукт и чрез тази медия ще стигна до страшно много хора, точно от моите публики, които са подходящи за мен, медията казва: да, обаче аз трябва да стигна до тези хора и да им дам нещо интересно като съдържание. Аз трябва не просто да им разкажа за една фирма, но да им обясня как тази фирма или този човек или този собственик е интересен, с какво е допринесъл, какво е всъщност полезното на малко по-високо ниво от личната изгода и личната печалба и това, че ще продаде този продукт и че този продукт е вау. Каква е по-високата полза от това, което прави този човек и с какво той всъщност е интересен. Не толкова какво предлага, а по-скоро с какво е интересен. Затова, преди да мислите за медии, е хубаво да помислите точно от тази гледна точка. Не какво предлагате, не колко е изгодно, не от гледна точка на маркетинг, не от гледна точка на как да презентирате конкретно този продукт и как е различен от абсолютно всичко останало на пазара. Помислете за това по какъв точно начин този продукт допринася за обществото и с какво е различен, но по такъв начин, че би бил интересен за масата хора или за цялото общество или за публиките в по-широк мащаб. От тази гледна точка е хубаво да помислите.
Сега, медиите, все още съществуват класическите медии, все още съществуват медиите като телевизия, вестници, списания, радио и така нататък. Но отделно от това съществуват и малко по-интерактивните социални медии, където вие директно можете да поснете, директно можете да популяризирате това, което искате да популяризирате. Но тук пак идва този въпрос, макар че няма журналист, който стои между вас и вашите публики и ви интервюира, да кажем, но тук пак има този въпрос, защото от този въпрос всъщност зависи кой ще ви гледа и колко хора ще ви гледат. Така че дори да направите някаква ваша медия, ползвайки една от многобройните платформи, които в днешно време са напълно достъпни, помислете и за това по какъв начин да сте интересни и по какъв начин да сте полезни. Дали ще давате някакви съвети, дали ще давате някакъв вид съдържание, което е малко по-забавно, така че да може да привлече вниманието хората да ви гледат, трябва да има този елемент, какво всъщност е интересното в това, което аз представям и което аз правя. Защото в днешно време има един такъв елемент, че имаме достъп до целия свят и в същото време този достъп е ограничен от интереса и от това, кой реално привлича вниманието и го задържа. Но не по начин, по който просто забавлява хората, а по начин, по който тези хора наистина започват да се интересуват от него, наистина започват да стават убедени в неговия продукт, в неговите качества, в неговите способности и така нататък. Така че тук има една точно такава граница. В заключение ще кажа, използвайте медиите като инструмент, за да стигнете до хората и да изградите тези отношения, които искате да изградите, но в същото време започнете да ги разбирате.